Така, всичко това е държавата на кривите огледала. Когато, примерно, ти кажат, еврото е много прекрасно, вече разходите са 4000 евро, колега, на теб да оцелееш, на теб ти плащат 1000, през телевизора Виктор Николаев курвата ти казва: здравейте, птичките пеят, небето е синьо, много е приятно, давай на някъде, заминавай на работа, вземи 1000 евро да ти стигна за 3 дни, Българистан, генгста шет. Това е имало едно време на изток, когато Бойко Борисов ти казва: аз построих повече пътища от Александър Македонски, мини по магистрала Тракия, чупи си джантите и you go inside. Просто някой трябва да каже истината. Кой е този човек? Аз. Кой иска да създава бунт и подбужда към бунт към парламента? Аз. I rebel. I choose violence. Да, по някое време ще се хвана ятагана, ще взема колесницата на Амон Ра, на Ахил, ще облика бронята от Темо, $380 в Амазон, ще се пукам в жълтите павета с колесницата и коня на Хил и ще откача. Това нещо ще бъде заснето на видео, ще припускам и ще прескачам патрулки. Копитата ще блъскат на капака на новите БМВ-та полицаите, където висят вътре в тях. Караш БМВ в Българистан, хендъл му бизнес, в Румъния има дача, Копеле мръсно. Делян Пеевски, този с хемороидите, дебелия мугъс, пътува в частен самолет Private Jet, изкупи всичко, приключи всички, обикаля с НСО, автомати, генгстажет. Никой не го вижда това нещо. Дебелия му трей през екрана. Какво искат тия хора от мен? Искат да стръгне G.I. Joe Retaliation Black Squad с едно крадено Ауди, с ролбари, с гуми Рън Флат. Искат да отида да има картечницата отгоре на тавана през люка, генгсташет, проповедника с картечницата, God damn it boy. Искат да ги избия, да бъда the first who ever did it. Те са едни педали. Искат да отида с едно хъмфи в парламента, да ги изкъртя вътре, през портала. Майка им ще иба. Това са едни обикновени хора. Аз съм вече за затвора. Казвам ти, ще превъртя. Призовавам всички на гражданско неподчинение. Нека да ги влачим по земята като в Непал. Нека ги изхвърлим. Нека да вземем живота им, жалкия им живот. Разбираш ли, те крадат от децата ви. Те са изверги. Те са ебът. Те пият шампанско и смъркат материал, продават контрабанда. Има подземни фабрики за цигари. Такова, плантажи. Продават в Турция, в Истанбул с моторджиите материал, трева. По 1 тон трева минава през Капитан Андреево. Само този камион фаща, защото не си платил на никой. Амиго, мръснико, не смърка и пико. Заминай за Пуерто Рико, Чико. Разбираш ли? Това са едни педерази. Цял живот грабят и се къпят с пари, а те ти говорят да ходиш да бачкаш. Разбираш ли? I rebel. Трябва да се разбунтуваш, трябва да ги причукаме. Не ти ли се иска да влачиш Кирил Петков за тънкия врат и да ти се прави на каратист? Ма няма значение. Не ти ли се иска да влачиш Делян Пеевски за усмянката и да си режеш парчета от него? Копелета, аз ще изчезна от лайфа, това не е проблем. Не се насира и от банд, колега. Заминавам на кино. Това е Аз съм Ал Пачино, Пътя е Камино, Куентин Тарантино, Жак Дюмоле. Това е Аз съм Рицар Тамплиер, Замъка е Монсегюр, аз съм Богомил, Боян Мага.